Кавалиери Уолдорф Астория е смятан за най-престижния хотел в Рим, фаворит на знаменитостите и милионерите. Като част от събития, отбелязващи 60-та годишни на отосноваването си, хотелът отвори врати за обиколки с екскурзовод. Точно както в миналото, дворците на аристократите са разкривали своите съкровища пред посетители с финансови възможности. Кавалиери притежава една от най-големите частни колекции с изобразително изкуство в света, събрана от фамилията Теруци. Удоволствие е да се направи обиколка в това пространство, защото е отворено за обществеността. Така всеки може да влезе и да се полюбува на произведенията на изкуството, които са част от тази уникална колекция. Произведенията варират от говлени от Бове до картини на Тиепо, един от учениците на Караваджо, скулптори и великолепни мебели. На горния таш има костюми на балетиста Рудолф Нореев. Това е невероятна еклектична колекция. В рецепцията са закачени четири платна на Джузепе Зайс, един от най-известните венециански пейзажисти от 18 век, чието произведения се съхраняват в Националната галерия в Лондон. В Оето е поставен пищен бароков шкаф, принадлежал на краля на Полша. До асансьорите ще видите сценични костюми на родения в Съветския съюз балетист Рудолф Нореев. Привилегировани сме да притежаваме компания, отдадена на изкуството. Смятам, че би било голяма грешка да запазим това изкуство само за себе си и за гостите на хотела. Така че в известен смисъл отваряме вратите на хотела за всеки, който иска да ни посети, като в същото време се наслади на колекция от произведения на изкуството. Шедевърат на сбирката е триптих на Джамбатиста Тиеполо, един от най-значимите италиански художници от 18 век. Някои творби могат да бъдат видени само от гостите, които отсядат в един от 25-те апартамента на хотела. Пентхаус апартаментът е обзаведен с 4 лимитирани принта от серията Доларови знаци от Анди Уорхол. В апартамент Наполеон привилегированите могат да седнат на бюро, което е принадлежало на Наполеон II. Цените варират от 420 долара на нощувка за двойна стая лукс до 2150 долара за апартамент.